Велоалея, безобразно очертана върху крайбрежния булевард в морската градина на Бургас, разпалва конфликти между пешеходци и колоездачи. Ежедневните скандали там се вихрят още откакто е положена маркировката за колоездачи преди няколко години. Пространството по най-предпочитаната от гражданите алея за разходка през лятото е разпределена крайно несправедливо. За пешеходците остава на една нищожна част, независимо, че напливът от хора през топлите месеци там е огромен. Колоездачите пък се разполагат на две широки ленти и настояват предвиденото за тях пространство да не се нарушава. Това предизвиква предпоставки за инциденти и сериозни спречквания, на няколко пъти дори се е стигало до бой. Не би трябвало да бъде премахната. Просто може би... Може би трябва да бъде изместена в единия край и в другия край да са пешеходците, но така или иначе пътят е един. Той не може да бъде променен. Но това е една възможност за спорт на бургазли и на гости на Бургас. Че не е много удобно. Каква е причината да не се въдава? Защото трудно се разминават колездачи и пешеходци. В смисъл, трябва да се пазиш непрекъснато да не те блъсна от някъде нещо. Не мисля, че е подходящо, защото тук все пак има хора, деца, което стават, нали, инциденти. Оказва се, че местната управа не знаела за тази малка война за пространство на най-посещаваната част Бургас. Кметът на морския град Димитър Николов твърди, че нямало постъпили жалби от граждани в общината. Освен това, вина за нелепото разположение на велоалеята имала маркиращата машина, очертала линиите преди години. При мен не е постъпило никакво заявление в писмен вид. Доколкото знам, на времето преди много години, когато се маркираха тези велоалеи, маркировката трябва да бъде по-в единия край на велоалеята, но заради проблем на самата маркираща машина, тя е маркирана, как да кажа, по-централно на алеята, и това наистина създава конфликт между пешеходци и велосипедисти. От телевизия СКАТ неведнъж сме показвали алеи за колоездачи в Бургас, които будят смях и възмущение. Ето тази, например, се намира в жилищен комплекс Изгрев. Отново по-голямата част от пространството е очертана в жълто, сбутвайки пешеходците в ъгъла. Освен всичко друго, тази велоалея на практика е неизползваема. Обрасла е с храсти и това я прави опасна. Тя няма място тук. По тротуарите на един от най-натоварените булеварди в морският град, Янко Комитов, жилищен комплекс Славейков, също има обилно количество жълта боя. И отново място за пешеходци не е предвидено. Хората са принудени да вървят до самия бордюр край нестихващият поток от автомобили. Понятието пешеходна зона в Бургас отдавна е загубило своето значение. Дори местата за отдих и почивка и тротуарите са обсебени от велоалеи и колоездачи. Често, за да не нарушават жълтите очертания, хората слизат на пътното платно. Това би могло да доведе до инциденти. Основен проблем, който пречи пешеходци и колоездачи да делят безпроблемно пространството на града, е и липсата на толеранс между тях. Спокойни, че се движат в очертаното за целта място, велосипедистите в морската градина често забравят за малките деца, които бягат наоколо. От телевизия СКАТ ще продължим да следим темата.